Здравейте, приятели, аз съм Илиан Маринов от FlashGate и в днешното видео иска да си поговорим за Facebook. Миналата година по това време споделих мнението си за това каква би била моята стратегия за Facebook реклама през 2020 година. Сега обаче сме в края на 2020, идва 2021. И иска да споделя с вас какво е моето мнение, какво правя аз и какво бих направил на мястото на многото хора, които разчитат на Facebook за техния маркетинг, за техните продажби и така нататък. Първо, не знам доколко сте запознати, но в последните седмици има много сериозни дела, съдебни срещу Facebook, Apple, Google и забравих кои бяха другите, но много ги натискат. Не знам дали е свързано с това или не, но е факт, че тези големи компании на практика се превръщат в монополисти. Една от причините, при които ги съдят, е за това, че на практика те купуват конкурентите си. Буквално ги купуват и ако не ги купят, ако те не се продадат, ги заплашват по един или друг начин. Ако искате, потърсете видеа от тези дела и от минали дела с Марк Зукърбърг в YouTube. Но не искам да навлизам много в тези теми. Това, което искам да кажа, е, че има много сериозен монопол. И много хора, буквално хора през последните дни са ми се обаждали по телефона, непознати хора, които гледат видеята и са намерили видеа, които съм правил, свързани с Facebook рекламата. И ми се обаждат директно по телефона да ми кажат, че те имат много сериозен проблем с точно това, което казвам и какво да направят. Та, какво бих направил аз? Много просто. На първо време, и това е нещо, което правя, напълно съм загърбил Facebook. Знам, че много от вас зависят от Facebook или изцяло зависят, защото благодарение на Facebook генерират продажби. Главно. И до там ще стигнем. Но аз от над една година съм загърбил Facebook като маркетинг инструмент за нашия бизнес. Не защото няма хора там, а защото аз смятам, че човек, който разбира от маркетинг, не е задължително да използва пари, за да достигне до потенциални клиенти. Естествено, парите, платената реклама е плюс, допълнителен, но ако разчиташ само на това, е много вероятно всъщност да не знаеш какво правиш. Съответно, в нашия бизнес ние сме инвестирали 0 лева в платена реклама във Facebook, Instagram или YouTube. Нищо от това. Пробвахме с Google Ads, но дори не настроих добре рекламата, така че изгърмях парите и нямаше никакъв резултат. Не казвам, че не работят тези методи за реклама, просто ние продаваме услуги, които са за органичен ръст на бизнеса и те не включват платена реклама. Съответно, ако ние не предлагаме тази услуга и вярваме в тези услуги, защото ги предлагаме, не е логично ние да използваме платена реклама. Така че, на нас ни върви добре. Постигаме целите си, без да използваме платена реклама. Но разбирам, че много хора, както вече казах, зависят изцяло от Facebook. Да, може да кажете, ти можеш да си позволиш да загърбиш Facebook. Какво значи мога да си го позволя? Просто използваме други методи. Видео, например. Прост пример. Но какво бих направил? Ако съм на твое място и да речем, че съм абсолютно зависим от Facebook, първото нещо, което бих направил, е веднага да помисля за алтернатива. Защото в момента, в който, и това е което най-често ми казват хората, когато ми се обадят по телефона, плащах, работеше изведнъж, стана така, че аз плащам същото или дори повече, имам почти нулеви резултати. Какво да направя? И аз казвам винаги едно и също. Започни да мислиш. Започни да мислиш какви други канали можеш да използваш за маркетинг, защото първо Facebook е монопол и извива ръцете на хората както си иска. Да, може за теб да работи добре сега, но следващата седмица може би няма да работи толкова добре. И ако зависиш само от Facebook, е като да седиш на стол, който има само един крак. Да паднеш е просто въпрос на време.
Да седиш на стол с два крака също е доста рисковано. Една идея малко по-стабилна. Ако имаш вече стол с три крака, като тези рибарските, примерно някои табуретки имат три крака, тогава вече имаш малко по-истинска стабилност. Повече столове са с 4. Защо тогава ти разчиташ само на един канал за маркетинг? Независимо дали е за намериш нови клиенти, да си продадеш услугите или да използваш платена реклама, няма значение. Ако ти използваш един канал, това е абсолютен риск. Същото е като да имаш един канал за приходи. Аз не мога да се представя да печеля пари от едно място. За мен това е много странно. От над 10 години аз се занимавам с неща, които предпочитам да имам много много канали, по които да печеля пари, от които да ми идват финанси, дори да са по-малко, но да са много канали. Така че ако един отпадне, на практика почти да не го усети. Също нещо е с маркетинга. Ако ти разчиташ само на Facebook, това е огромен риск. Няма значение дали работи или не работи за теб, като най-вероятно не работи, ако гледаш това видео. Но какво друго можеш да направиш? Можеш да се замислиш върху това, как по алтернативен начин да привлечеш вниманието на хората. Да, разбира се, можеш да избереш друга социална мрежа, като например да се фокусираш върху Instagram, което също е на Facebook, собственост на Facebook, но работи по-добре. Всъщност Instagram в момента донася най-висок процент от приходи за Facebook, а не Facebook. Друго нещо, което може би не знаеш е, че в щатите почти никой, много малко хора, само възрастните хора почти използват Facebook. В останалата част от Европа все по-малко млади хора са във Facebook. Хората са в Instagram, в TikTok, в Twitter. Добре, Twitter не работи за България, защото никой не го използва почти. YouTube. Но в България все още използваме Facebook. Може би заради Messenger, защото много хора използват Messenger. Извън България много малко хора използват Messenger, повечето са на WhatsApp, което също е собственост на Facebook. WhatsApp, Telegram, тем подобно, но не използват Viber или Messenger. Това е причината все още да не виждаш как се създава един отлив от хора във Facebook. Но той ще дойде до България. Ще го усетиш и то много силно. Така че, какво можеш да направиш? Маркетинг в YouTube, маркетинг в Instagram, да се върнеш към добрия стар имейл маркетинг, или да бъдеш малко по-креативен и да измислиш алтернативни методи, за които, да речем, твоите конкуренти не са се сетили. Но в нито един от тези съвети не мога да ти препоръчам да продължиш да мислиш за Facebook. Ако нямаш друга опция и целият ти маркетинг е базиран на Facebook реклама, продължи, но рано или късно ще бъдеш ударен много силно. Това, че в момента работи за теб, ако въобще работи, неизбежно е да бъдеш ударен. А ако не използваш платена популяризация на публикациите си във Facebook, съм сигурен, че знаеш за какво става въпрос в момента. Нещата са много зле. Публикуваш нещо. Аз лично имам собствени страници, две, с средно по 20 хиляди последователя. И е абсурдно. Резултатите, които се получават там без платена реклама, е абсурдно. Тъй като не плащам за реклама, те продължават да бъдат абсурдни. Какво да правя аз там? Да бъда там, защото всички казват, че трябва да бъда там, или защото всички казват, че хората са там? Хората бяха там. Тези съвети бяха актуални преди 5 години. В момента не са. В момента най-доброто, което можеш да направиш, е да помислиш как можеш да бъдеш креативен в маркетинга си. Как можеш да бъдеш иновативен. Независимо дали говорим за платена реклама или за органичен ръст и популяризация на бизнеса, който менажираш. Но имай предвид, че аз съм голям оптимист. Много е странно да чуеш от мен нещо негативно, да кажа, това не работи, няма да работи, много е рядко това. Но в момента най-искреният съвет, който мога да ти дам, е: или се насочи към нещо различно от Facebook, или започни да мислиш върху това какво да бъде, но със сигурност недей да вярваш, че това ще продължи да работи. Дойде момента, в който мога да го кажа с доста високо ниво на сигурност. И вярвам, че няма нужда да те убеждавам супер много, ти вече си го усетил. Но ако се мисли, че е нещо временно, не е.
И най-големият проблем, знаеш ли кой е? Най-големият проблем е, че в момента много хора, виждайки тези негативни резултати и кофти ситуации, решават да инвестират повече пари, все пак, за да могат да си продадат стоката, защото да речем стоката им е за есен, за зима или нещо, което трябва да бъде продадено възможно най-бързо, защото иначе ще остане за другата година и трябва да го складират. И това им създава проблем. Поради тази причина, конкретно онзи ден вечерта ми се обади, не знам даже как се казва, някакъв човек ми се обади по телефона, так му беше гледал някакво видео в YouTube и ми каза, виж, това е проблема. Иначе бих спрял с Facebook, обаче аз трябва да продължа да плащам, защото няма как да си продам стоката. И просто трябва да продължа да складирам, което е абсурдно, защото трябва да плащам за склад, ако не платя сега на Facebook. И му казах, окей. Той ми се обади с идеята да ни наеме, да направим някаква маркетинг стратегия, да му оптимизираме рекламите в Facebook. Аз директно му отказах, казах му, това вече го отхвърляме от нашите, премахваме го от нашите услуги. Не искам да предлагам такива услуги. Това е измама. Това е измама. Може да поработи още малко. Не искам да взимам парите на хората за такова нещо. Аз не вярвам в това. Ако не вярвам в него, аз не мога да го продам като услуга. Дори ти да си готов да ми платиш пари. Не мога да ти го продам като услуга. Не е окей с мен. И с целият екип. Всеки има някакъв вид собствен бизнес, освен това, че работи с нас. Странно, наистина така, всеки един има някакъв собствен бизнес и те също разчитаха на Facebook. В момента не работи. Аз не искам да предлагаме такъв тип услуга, предлагам други услуги, но не и свързани с Facebook, защото това просто залязва. Ако случайно ти предлагаш услуги, свързани с Facebook маркетинг, замисли се върху алтернативи. Но в заключение това, което искам да кажа е, че през 2021 ще има големи промени. Едва ли ще изкочи просто и така някаква нова социална мрежа, но това също не е изключено. По-скоро е въпрос на това да измислим алтернативи за маркетинг чрез съществуващите социални мрежи и методи. Нещо, което аз лично ти препоръчвам. Седни и помисли. Има много варианти. Каква е нашата стратегия? Обяснявал съм в други видеа. 95% от нашите клиенти идват от YouTube. Над 95% дори. Защо ти не си в YouTube? Защо повечето бизнеси не са в YouTube? В смисъл това е окей за мен. Ние имаме повече работа. Ние се превръщаме в наистина лидери на национално ниво, свързани с YouTube маркетинга. Но защо хората не са там? Защо малкият бизнес не е там? Средният бизнес вече навлиза там. Големият бизнес също. Защо малкият бизнес не е там? Замисли се върху това. YouTube е една опция. Има други социални мрежи. Може да се върнеш към, както казах, имейл маркетинга, блоговете, сайтовете. Как така ги забравихме? Това беше стратегията на Facebook. Вниманието да се отвлече от собственото, от това върху което имаш контрол. Защото ти имаш контрол върху уебсайта си. Кой влиза, кой излиза, откъде е влязъл, откъде е излязъл, какво е правил, колко време е стоял там. Как изглеждат нещата? Във Facebook нямаш контрол върху това. Има много рестрикции, много ограничения. Това беше тяхната стратегия. И го постигнаха до огромна степен. Сигурен съм, че измежду вас, хората, които гледат това видео, огромен процент сте в тази ситуация. Нямате уебсайт или имате обаче супер занемарен, защото продавате през Facebook. Сега нещата трябва да се променят. През 2021 и особено заради ситуацията, трудната ситуация в момента с пандемията и всичко това, всичко минава онлайн. Абсолютно всичко минава онлайн. Ти 100% си в тази фаза, в този процес. Така че сега е момента да се замислим и да стартираме 2021 с ясна стратегия, ясен план. Какво точно ще направим, за да продължим да развиваме бизнеса си? Помисли, ако имаш някакви идеи или препоръки, остави ги като коментар под това видео, защото биха могли да бъдат полезни и интересни на други хора. Така че не се стискай, сподели с нас. Окей? Това беше, което исках да споделя с вас. Това е лично мое мнение.
Да речем, че не съм експерт, не съм... нямам сертификати за такива неща, но живея от тези неща. Дейността на нашата фирма е свързана с маркетинг, с социални мрежи. Помисли си. Окей? Надявам се, ти е било полезно видеото. Ако да, сподели го с твои приятели. Ако си нова в канала, абонирай се, кликни върху камбанката, за да не пропуснеш следващото видео, което ще публикуваме, и всякакви такива типични неща, които казват хората в края на видеото. Ще се видим съвсем скоро в следващото. До нови срещи!